40 до 40. Проект на Дарик. Казвам се Мирена Керезова, на 24 години съм, от Стара Загора, живея в София. Работя като PR специалист в ProPR агенция и съм създател на сайта за театър Love.bg. Променям средата, в която живея, с енергията и страстта, която влагам във всяка една моя работа. Конкретно с сайта Love.bg променяме театралната среда с това, че едни млади хора, които са влюбени в театъра, говорят на други млади и не само млади хора за своята страст, предават своята любов по начин, по който те виждат сцената. Аз и моя екип се опитваме да променим театралната среда и с друго. Пример за това е Месец на театъра, една кампания, която е първата по рода си, в която се включват повече от един театър, театри. Вече са част от кампанията цели 5 театъра. И това е първият проект, в който театри, български театри работят заедно за една обща кауза. Това е изключително важно, защото ние сядаме на една маса и мислим как да направим нещо добро за театъра. А тази година акцента на кампанията е и етичен кодекс на театралния зрител, който ще промени още повече ситуацията, надяваме се, като покажем как трябва и как не да се държим в театралната зала. Тайна, която е време да бъде разкрита при всички положения, освен че съм супергерой, нали, това се подразбира, тайната са хората около мен. Без моя екип в агенцията, в сайта, в всички други проекти, които правя, аз никога нямаше да съм постигнала това, което съм. Включително и хората, които са били до мен при започването, при създаването, при вдъхновяването на тези проекти. Така че ако имам някаква тайна, това са те. Четирсет до 40. Проект на Дарик.